Днес нашето ателие е есенно. Изработваме от жълта вълна, тиква, дар за есента, както и красиви листа и в есенни цветове. Есента е прекрасна именно за това, защото за художника тя е едно вдъхновение от цветове и багри. И днес в нашето ателие пласти, работа с вълна, сме поканили и майсторка на тези красиви изделия, Нефизе Коемучева, която е наша приятелка и отдавна работим в тези наши ателиета. Както е есенно, ще подготвяме и коледни ателиета при нас в духа на Коледа. Но сега от жълта вълна, както казах, ще изработим тиква дар за есента. Техниката на пласти и пластенето е една древна техника, която идва още от нашите прадеди, когато още не е измислена иглата, не е имало и стан. Пластенето се е използвало, за да може хората да се обличат, правили си одела, правили си килими, и тази вълна всъщност е обличала и хората, и е много древна като техника. Днес в днешно време вече е измислена и нов начин на сухото пластене или с едни специални игли, които имат зъбчета, успяваме да направим спластяването на вълната или от пухкавата материя, ние можем да моделираме. Иначе в пластите има и друга техника, тя е мокрото пластене, което се прави с сапун и вода. Предишните векове, нали, тази техника е била по-използвана, защото, пак казвам, че такива игли в момента, те са нови, нови за новата техника. Сега, как се чувства с тази вълна? От една пухкава топка. Какво направихме? Пухкава е, харесва ми си, е мека, мирише хубаво. Кой работи за първи път с вълна? Кой работи за първи път? Да. Аз за втори път работя. Да, ние правихме картички за Коледа, така ще правим снежни човеци тази година, съм замислила. Ти вълнуваш ли се от това, което правиш в момента? Доставя ти удоволствие. Има ли нещо, което искаш да научиш още и за техниките, и за рисуването? Да, има. За какво си любопитна? Да науча нови техники. И ето сега това правим. А всъщност художниците не говорят много, защото пак казваме, ние не говорим, ние рисуваме. Да. А сега рисуваме с вълна. Да, сега тя за първи път прави такава изделие с вълна. Надявам се да е любопитно. Преди съм правила с къщите си. А вкъщи, ама сега е друго. И то винаги е различно. Ние правим нашето есенно ателие, но това е само част от дейността на нашата школа по изобразителни и приложни изкуства. Освен техниките на живописта и графиката, работа с сухи и маслени пастели, с акварел, с темпера, с акрилни бои и смесени техники. Ние също правим и приложните ателиета, които са работа с вълна, както днешното ателие, рисуване върху стъкло, рисуване върху куприна, ухаящи рисунки, които, нали, са с други техники, които вкарваме. Предстоят ни и съм замислила и керамични ателиета, както и рисуване върху керамика, което си го правим от различните проекти, когато имаме. И всъщност това, че сме с тези различни дейности, за мен най-важно е децата да се докоснат до различните материали. Тези техники ги учат и на познание в областта на изобразителните и приложни изкуства, и това да ценят труда на художника, защото по този начин, изработвайки дори едно малко листенце или нещо, което е върху картон, картина, те виждат колко труд е необходим, колко знания и отделно колко трудно става всичко, за да може, нали, картината, за да
за да бъде и, поставена в рамка, тя вече трябва да е избрана от многото нарисуване в годините на обучение. Защото школа арт линия като дейност, освен изобразителните и приложни изкуства, ние имаме обучение и по рисуване, подготвяме за художествената гимназия, както от пети клас, така и в седми клас. Тази подготовка и тази основа, която давам, мисля, че е основа за дори и тези, които не са в художествена гимназия, имат една така стабилна основа, за да могат да започнат и в класическото академично рисуване, което продължава и за нашите по-големи ученици, които кандидат-студенти подготвяме тук за различни висши училища, свързани с изкуство, не само в България, в чужбина. Вече имаме и архитекти, дизайнери, визуални артисти, фотографи, модни дизайнери, аниматори, реставратори, сценографи и всичко това. Те са започнали от тук, от тази школа, по този път. Някои започват на 6 години и ги изпращаме абитуриенти на 18. Така и това правим и ние в галерия Атилето. Както каза Росен, галерия Атилето съм аз, Ваня Запрянова, Росен Дончев и сега в новия ни екип е и Кирил Кацаров, нашия син, който завърши професионалното си образование в Холандия и сега е графичен дизайнер в нашото ателие. Така че от картината, нейното създаване и пътя до нея, след това правенето на изложбата, начина по който трябва да я представим и всички други неща, които правим около това, работата с деца, което е всъщност един випуск на гимназията и всяка година в нашата школа децата са на възраст от 4 до 18, но учителите сме ние с Росен. И всъщност галерия Атилето е това, а школа арт линия влиза в галерия Атилето. Така че всичко е, тук са нашите атилета, тук е нашия дом, тук е нашето училище. И ние живеем с изкуство, и това ни прави щастливи.